ресурси. Имаме Съветски съюз. Нямаме ресурси. Геодезия на ресурси. Това са ресурси. Това е технология, нали? Може да го прехвърлим тук и да решим за майките. Да може да вдигнем майките да ни падат надолу. По-добре, защото аз виждам, че за майките да По-добре да на майките. Макар че то не ни е отворено, но като няма ресурси. Казвайте. Айде, Ще слагай го тогава там и че ти за... не са с това. Не слушай се. Така. Табутата върху сексуално подрастващите допринасят за бременността при тинейджерите. Вярно или невярно? Аз мисля, че е вярно. Табуто върху сексуалността за подрастващите допринасят за... Табу какво е? Табу е забранено. Да ти забранят да правиш нещо. Да го правиш на пуп. Малък. Табуто преди децата. Увеличава ли бременността при тинейджерите? Вярно или невярно? Забраната. Виж бе, Ирландия, Англия, там са на първо място при раждащите тинейджери. Няма ти да забранят и ти да напушат. Ама те не знаят как да се предпазват, дори с кондом не могат да сложат. Как да учат в училищата? Да. Часове. Забиват на банана и... Да. Казвайте. Габите са повече, могат да не борят. Не знам, казвайте ви. Добре, ще го съхне. И вам съм за вярно. Добре, не вярно. Не е вярно. Сега и погледаш, ще убия си в момент. Казвам да. За вярно. 13 ще решаваш. Добре, айде вярно. Не вярно. Кой да убия сега? Не, Ти, да защото бях сега нищо не прави.